Ами, ако говорим за тероризъм, значи това не направи впечатление, когато гледахме филма. Когато в една ситуация, в която потискате... модерна държава, пътища, самолети... Аз говоря за историята. Аз говоря за историята. Говоря за историята. Когато след 13-та година в Македония е наложен един десетократно по-жесток асимилаторски унищожителен режим, отколкото е бил турския режим, когато са затворени българските училища, българските свещеници са избивани или прогонвани, българските църкви са затварени също, учителите също са избивани. Когато всеки един, който заяви, че е българин, точно така, цялата интелигенция е унищожавана, когато населението е мачкано, когато нямаш елементарни права да заявиш своя глас, ти нямаш друг начин да се бориш, освен с силата на оръжието. И трябва да знае Иван Симеонов и друго нещо, че вече с чети не може да се действа. Трудно е за чети. Не, аз говоря за периода, за който той пита, нали, за този термин терористична организация. Ами да, когато сръбската държава и гръцката държава провеждат държавна политика на терор, държавна политика, какво да им отговориш? Трябва да им отговориш по някакъв начин. И това го правят с терор. Сега, по тази логика, аз по никакъв начин не искам да се отрека от този период. Напротив, това е част от българската история. Само да се отречеме от Ботев, който по съвременните критерии е отвлякал параход. Имаше и такива опити. Имаше и такива опити. Ботев да бъде обявен за терорист, както имаше много голям терорист. Да. Първото отвличане на параход с невинни, кротки жертви върху него. Между другото, там не са засегнати от Ботев, дори и турските офицери и техните жени. Между другото, понеже започнахме да говорим за въстанието, чакат много хора. Само това да кажа, понеже говорихме за достоинството, честта и живота, решението на главния щаб на въстанието е да не се палят турските села. Под най-строго наказание се заплашват онези, които посегнат върху имота и честта на турското или мюсюлманското население, защото там има и албанци, има и българо-мухамедани. И това нещо между другото е спазвано. Така че този дух, който вие споменахте, Ботевият дух, въобще революционен дух от епоката на Раковски, на Левски, на Каравелов и на Ботев се запазва. Е запазен. Не е посегнато на една овца, не е посегнато на една турска къща. Разбира се, всеки един, който излиза от башибозука с оръжие, да се сражава, се ликвидира. Нека да чуем двама други зрители, по двама ще ги пускаме. Ало? Чувате ли ме? Да. Добър ден. Добър ден. Обаждам се от София, казвам се Петър Ласев. Да. Така. Прекрасно, господин Димитров, очаквам вашите предавания и съм много доволен от всичко това. Дори от гостите, които са канени, но не всички. Така, искам да задам този въпрос, който не можах четвърти път подред да задам. Направете едно предаване за бомбардировките на 10-11 януари 1944 година, когато на деня на честването над Ню-Йорк там, аз се обърнах към президента, настоящи предишния баб Петю, и към патриарха да се направи молебен за загиналите над София. Моля, предполагам, че ще направи. Ще ви отговоря аз на този въпрос. Нека да чуем другия зрител. Ало? Аз ли съм? Да. Добър ден, Стойков Казанлък. Да. Попадна ми едно писмо на Кузман Шепкарев до Методи Кусев от юли 1881 година. В това писмо той обвинява своите събратя от княжество България и от източна Румелия, че не мислят за своите събратя от Македония, и той ратува да се действа за образуване на Западна Румелия. И тогава да се присъединят източна и западна Румелия към майка България. В противен случай, казва той, ще остане винаги Македония. Вън от България и България никога няма да... Разбрах ви. Сега за бомбардировките на София. Нека още един чакал дълго, казва режисьора. Още един зрител. Ало? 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 Да. Добър ден. Добър ден. Казвам се Иванка Стефанова и се обаждам от село Радишево, Плевенска община. Да. Господин Димитров, тъй като Плевен е бил много дълги години герой на българо-съветската бойна дружба, вчера при разходката на Путин, въпросът ми, извинете, извън контекста на днешното предаване, защо не беше показана панорамата Плевенска
епопея на Путин, като е втората в света извън Бородино в Москва. Разбрах. Така, сега, бомбардировките на София. На София след 1 август 1943 година, т.е. на 1 август са прилетели първите английски и американски самолети над България, но спазвайки условията на символичната война, са бомбардирали Плоеш в Румъния като главен източник на доставка на гориво за германската армия. За наше съжаление, българските самолети, български бойни самолети на връщане са пресрещнали отделни единични изранени самолети от противосамолетната артилерия на немците и румънците и са ги свалили над България. И това е послужило като повод за терористични, те така са и наричани тогава от думата терор, не са се срамували изглежда, терористични бомбардировки над София, Враца, Скопие и други български градове. Най-тежки действително са били бомбардировките от 11 януари, но общо има 13-14 тежки бомбардировки над София. Загинали са около 1200 софиянци и през миналия мандат на Софийския общински съвет беше построен паметник. Спомням си, че гласувахме такъв паметник и дори водихме битка как за броя на жертвите. Петър Константинов, председателя на Мати България, беше внесъл предложението, така че паметник има и мисля, че всяка година се извършва молебен. А що се отнася до предаване за бомбардировките, правили сме вече такова предаване, нищо чудно да направим и още едно. И за Македония сме говорили много пъти, нали, господин Каракачанов? Така не каза да се отговаря по моите въпроси. Путин беше само за 24 часа в България, но точно 24 часа, 6 доди, 6 се замина. И имаше много напрегната програма, така че не е могъл да отиде, както обикновено става, до Плевен и да види панорамата, но видя голяма изложба, посветена на руско-турската война от 1877-78 година във военно-историческия музей, не в Национално-исторически музей, там видя тракийското злато, а в музея на моя колега, он е с големите мустаци, да го помните, скоро не се е появявал, трябва да го поканя. Там видя много хубави неща, вероятно и копия от панорамата, отделни картини. А и сега правим една голяма изложба за Москва, за 3 март, където ще видим, предполагам, ако не друго, то поне копия на платно от панорамата. Сега, Кузман Шапкарев и Методи Кусев от Прилеп. 81 година и Старозагорски митрополит, нищо, че е родом от Прилеп. 1800, малко не са ли били големи претенциите към България? Тя току-що се е конструирала. Значи, между другото... Виж колко настоятелни са били още в началото на българската държавност. Това е годината, когато е разкрито Охридската завера. Да. Когато Натанаил Охридски с местни така влиятелни българи искат да организират поредната революция, с която да доведат до освобождението на Македония и нейното присъединение към България. Между другото, точно тогава Кузман Шапкарев, ако не ме лъже паметта, е 1881 година, да, когато той издава една книга за възраждането на българщината в Македония. С която книга, вероятно, разсъждавайки по въпроса на нашия зрител, вероятно е било част от цялата онази дейност на известните местни българи в Македония, начало с Натанаил Охридски, за да се предизвика българското общество към един по-голям интерес към Македония. Ама сега ми дойде една идея. Вижте, Кузман Шапкарев още в 1881 година е предлагал Македония да се кръсти Западна Румелия. В момента се води яростен спор за името на Македония. Явно е, че с това име не може да остане. Гърция е категорично против, тъй като за разлика от нас доста твърдо брани своето културно-историческо наследство. Тя смята думата Македония за част от своето културно-историческо наследство. Смята на случай не е права. Да им предложим Западна Румелия, бе, не е лошо.